Позорени са сега. Категория 38, Михаил Стоянов, Биокон, Златан Бойков, Локомотив София. Категория 36 кг, двата отбора не представят участници. Категория 40 кг, за отбора на спортна академия КСК е заявена Виктория Димитрова. За отбора на дълбочна озявена състезателка. Категория 38, Михаил Стоянов, Билком, Златан Бойков, Локомотив София. Победителка Виктория Димитрова, спортна академия КСК. Категория 44 кг за спортна академия ЦСК, заявена Евгения Илкева, за отбора на Велбашки Стендил, Нася Зейнери. Категория 38, улица Трин Мартинов. ЦСКА. Победител Стоян Мартинко. Категория 42, Вишки Йорко Биоком, отбора на Локомотивна представа с Стоянка. Победител Йорго Билко. Категория 46, Александър Билко, Локомотив София не представя за сега. Победител Димитров Билко. Категория 50, отбора на Билко не представя за сега за Локомотив София Марио Починко. Победител Починко, Локомотив София. Категория 55, Нине Кашмеров, Билко, Кристи Иванов, Локомотив София. Отборът на Крака Пенек не представя със сезата.
Така да открито за готовия на Азамаса. За да открито за готовия с килограма, двата отбора на представят с товато и категория на 55, Кристиана Паласа, Глястовци. Моля треньорите на ЦСКА София и Локомотив Русе за отбора на истинската ми 2 в ЦСКА София и Локомотив Русе. Треньорите на Коло Сан Пазар и Кисо Пао да представят отборни листове на Тетани 1. Родител Късмери Гилком. Категория 60 кг Максим Куликов. Категория 55 Ян Стойков. Виктор Христов от Локомотив София. Моля да имате на шампион Илинде София, отборни листове се виска масата по листри. Шампион Илинде София. ЦСКА София да представи отбора ни. Категория 66 кг и Анибоги Биоклан от форума, който сега да представя се сега. Студен е крипове и бил Кристианата на Асосиста. Поведител и помнят Биоклан. Категория 73, Денис Иванов Биоклан и Георги Тончев. Метисоти. Студен е три категория 66 кг, Филип Ангел и Николай Добров. Илинден София, отборен листата ми, три моля. Победителка на Тетани 1, Наса Зенели, Българска Стамбил. Категория 48 кг за отбора на спортна академия ЦСКА, Таня Стефанова за отбора на Българска Стамбил и Гергана Никола. Потом я крепил его, чтобы там был.
Категория 3 категория до 66 кг, Радослав Вълков, категория 1.
победителка Гергана Рангелова, Спортна академия ПСКА. Категория плюс 63 кг. В отбора на спортна академия ПСКА е заявена Елия Костолова. Вел Бъщи Стендил няма заявена състезателка. Отборите да се строят в обявяване на победител. Едните излез. Пътеник Дей, категория 38 кг. Отбора на ПСКА София представя състезател. В отбора на Локомотив Руси. Победител по категория плюс 63 кг. Емилия Костолова, Спортна академия ЦСКА. Победител Яна, ЦСКА Руси. Категория 42 кг. И двата отбора ме представят състезател. Категория 46, ЦСКА София ме представя. За Локомотив Руси Кристиан Пасов. Победител Пасов за Локомотив Руси. Категория 15 кг, а Борка Димитров ЦСКА София, отборна от Мотив Руси на представя. На татамието победител е отбора на спортна академия ЦСКА с 50 допълнителни точки. Категория 50 кг, Александър Асенов ЦСКА София, отборна от Мотив Руси на представя. Победител Асенов ЦСКА София. Категория 6 кг, отборна ЦСКА София не представя плана от Бохов на Петрича. Повече от Бохов на Петрича. За следваща среща възлизат отборите на Колокан Пазарзик и отбора на Сапала. Категория 6 кг, Бутикар Диалек ЦСКА София и Димитров от Бохов на Петрича. Моля треньорите на Кодокан Пазарджик и Биоком да представят отбора на листната за Мидвей. Кодокан Биоком. Тъпаме три победител Борислав Манчев Суцка. Пътане 3 кг, плюс 70 кг, за спрашност от Антония Албанца. Втория 36 кг, за отбора на Кодокан Пазарджик няма заявена състезателка. За отбора на Сапала Петя Стагева. Победителка Петя Стагева и Сапала. Категория 40 кг, за отбора на Кодокан Пазарджик заявена Клавдия Танчева. За отбора на Сапала няма заявена състезателка. Победителка Пролет Кончин, Колокан Пазарджик. Категория 44, за отбора на Колокан Моника Шопова, за отбора на Копал Мия Банкова. Победителка Моника Шапова, Кодокан Пазарджик. Категория 48 кг. За отбора на Кодокан Пазарджик на мобилата на състезателка. За отбора на Кодокан Пазарджик на мобилата на състезателка. Победителка Моника Шапова, Кодокан Пазарджик на мобилата на състезателка. Победителка Победителка Мария Иванова Михайлова.
категория 52 кг. За отбора на Калъчан Йоанна Папазова. В отбора на Капалък на отбора на Стоятелка. Тренер на Биоклон да представи отбора на личната фамилия Биоклон. Победителка, Пепи. Победителка. Яма Папазова, Категория 57 кг за отбора на Калъчан, Рая Козарева, Копалов менеджер на Стоятелка. Победителка. Рая Козарева, Калъчан. Категория 63 кг за отбора на Калъчан, Марина Лаянова, за отбора на Калъчан, Мария Клесова. Поведител Димитров от Мокосрусе, категория 73, като плата за възкъсна на София и Екатерина от Мокосрусе. Отборите на шампиони и Лига София по 3. Моля треньорите на спорта, като Павло Хоце се казва в спорни ръст.
Дмитрий победител от нас е за нас в София. Победител Иванов, ЦСКА София, категория 373 кг, Борис Иванов, ЦСКА София, Марио Жешков от Конституция. Потомите Григория на 42 кг, Иво Белеко, шампион от Борис на Лига София, не представя състезател. Потомите и победител Иво Белеко, шампион. На потоми едно срещу между Олевки Чорки и спортна академия ЦСКА. Категория 36 кг и двата отбора няма двойни състезатели. Категория 40 кг. Левски София няма заявено състезател клуб за отбора на спортна академия ЦСКА. Виктория Дмитрова. Потоми три категория 36 кг. Борис Михайлов, ЦСКА. Победителка Виктория Дмитрова, спортна академия ЦСКА. Категория 46 кг. Преслава Ковачева за отбора на Левски София. Евгения Илиева за отбора на спортна академия ЦСКА. Отворени с ЦСКА Дмитрий. Победителка Преслава Ковачева, Левски София. Категория 48 кг в отбора на Левски София, заявена Кристина Георгиева, в отбора на спортна академия ЦСКА, Таня Стефанова. Победител Иванов, ЦСКА София. Моля, премиерите на ЦСКА София и против Руса на съдийската маса на ТТ Медведа. Кристина Георгиева, Левски София.
категория 57 кг. В отбора на нещите си е Ива Гаворичкова. В отбора на спортна академия Кутва е Евелина Илия. Категория 63 кг. Александър Петина, Левски София, Гергана Рангелова, спортна академия ПСК. Категория 73 кг. Да излезет, като това бива на спинската София, а сега е цена на съдното предпочване. Thank you.
Победител Младенец Илинга. Синята кола, да. Белията кола, представете време. Победител е отбора на спортна академия на Сикарата, ще се победи на точки. Категория 50, 60 кг. Атанасо Петров.
Победното си на Мангиокон, категория 42, отбора на полетен на председател в Пестовете, Мангиор Мангиокон. Победител Йорго Мангиокон, категория 46, Мария. За тренински подъка и стенка на Грабиока. София да представи бореност. Тотали 3 категория плюс 73 кг. Виян Борисов, здравко сами. На татамите една победителка наше земелие да Дъщо-Кандил. Категория 48 кг. Избора на Дъщо-Кандил Гергана Микова и отборник Пол Мария Иванова. Победителка Александра Кирилова Вълбаш. Категория 63 кг. За отбора на Вълбаш господин няма заявена състезателка. За отбора на Топало Елизабет Никова. Категория 50 кг. Георги Дамянов Торопа. Отбора на Биокон не представя състезателка. Победителка Елизабет Никова. Категория 63. Победител Татьяна Кодуха. Категория 50. Сега Бабачев Борода. Минен Кашмеров Билком. Победители победител от хората на Линда София с 5 победи 50 допълнителни точки. Категория 63. За отбора на Дълбъщ Лея Здравкова. За отбора на Топалът Елизабет Митова. Потъм е три вези за съдборите на спорта, от Копайло се ще се казва за почване на спаските на Потъм е три. Ние не може
Моля тренерите на Хасково и Лига София от горния лист с единска маса като литри. Победителка е Елизабет Мистена. Победителка е Елизабет Мистена. Категория 60 кг, Андрей Данчев, 100 кг, Максим, Куликов, Зилков. Категория 63 кг, отбора на Белгърс, няма заявен състезателка, отбора на Токалов, Анна Мария Красева. До половин час. Победителка Анна Мария Красева, Токалов. Категория до 38 кг. Отборът на спортния клуб Топалов не представя състезата за ЦСКА Цветелин Мартинов. Обратно. Потъмни 3 победител Цветелин Мартинов. Категория до 42 кг. За отборът на спортния клуб Топалов Захари Парушев. Отборът на ЦСКА не представя състезата. Победител Ганчевско Докан. Потъмни 3, победител Захари Парушев. Категория 66, 300 Димитров Кодока, Яни Бонев Билка. Потъмни 3, категория до 46 кг. Отборът на спортния клуб Топалов не представя състезател за ЦСКА Юлиана Таласов. Потъмни 1, победител е отбора на Топалов. 4 победи и 40 допълнителни точки. Потъмни 3, категория до 50 кг. Симеон Иванов, спортен клуб Топалов. Отборът на ЦСКА не представя състезател. Потъмни 3, победител Симеон Иванов, спортен клуб Топалов. Потъмни 3, категория до 55 кг. Самуил Стефанов, Кристияна Тарасов. На татами 1. За следваща среща да имат готовност по отборите на Кодокан Пазарджи и Спортна академия ЦСКА. Треньорите да представят отборни листове. Отбора на Кодокан да представи отборен лист. Thank you.
Това с часа очи бари това е това е не може да бъде това е това. Категория 36 кг. И двата отбора няма проблеми с състезатели. Категория 40 кг. За отбора на хора член за Зарбити за Елена Трава Тончева за отбора на спортна академия Чесата Виктория Димитрова. Категория 73, Стоян Кушков, Кодека, Денис Сидоров, Билко. Категория 73, Никола Марков, Кодика, отбора на Билком, не представя състезател. Кодика, Марков, Кодика. Моля, отборите го се скрият за заглавието на победителя. Победител от горе на Кодекан Павърджик до 6 победи 60 точки. Стъпани 2 се излизат от горите гарнизиран чрез Стара Загора и ЦСКА София. Победителка на Кодекан Пролет Тончева, Кодекан Павърджик. Следващи срещи за жилище, като е 44 кг. За отбора на Кодекан Зелена Моника Шопова. За отбора на спортна академия. От ЦСКА и Дени Илия. Thank you.
Победителка Моника Шопова, Кодо Пазарди. Категория 48 килограма, отбора на Кодо Пазарди, няма да е златолка. За отбора на спортна академия ЦСКА, Таня Стефанова. Победителка Таня Стефанова, спортна академия ЦСКА. Категория 52 килограма, за отбора на Кодо Пазарди, Елена Иона Папазова. Спортна академия ЦСКА, няма заявена състезателка. Победителка Иоанна Папазова. Категория 52. За отбора на Клорутон. Рая Казарева. За отбора на спортна академия ЦСКА Ирина Делова. Категория 38, 42, 46 и двата отбора не представят състезател. Категория 50 кг, Радостин Кирил, Стара Загора, Алберто Димитров, за насока. Победителка Емилия Костолова, спортна академия ЦСКА. Отборите да се скрият за обявяване на резултата.
Половината от Коля Стара Загора. Категория 66 от Коля Стара Загора не представя Бушитар Кривенка ЦСКА София. Категория 73 Николай Йовче Стара Загора, Светислав Иванов ЦСКА София. Извинявай.
Поне три поверител стоя с мичко с ЦСКА. Моля двата отбора да се сръгва за време на поверител. Поверител от отбора на Нидиранче в Старата гора с пет победи да се започне. Приемите на спорта го вкопало в игра Краперник отбор на Листи съдиска масата Тамити. Моля треньорите на Кодокан, Пазарджик и Нидиранче в Старата гора да представят отбора на Листи Тамити. Тамитри е поводител от Борода. Те се права с пет победи и 50 допълни драни точки. Срещата на изборите на Биокоми ТСК София ще се проведе на Татамия 1 Биокоми ТСК София. Моля треньорите да представят отборна листова. Тамитри е възвяват отборите на Хасково и Линга София за започване на спорта. Спортен клуб Топалов и Краха, Перник отбор на Листи съдиска масата Калитри. Треньора на Кодокан Пазарджик да представи отбора на Листи. Биокоми да представи отбора на Листи, а също така и ЦСКА София. Пазарджик и Нидиранче в Стара Загора. Треньора на Билком да представи отборен лист на Татамия 1.
Категория 38, Мирослав Мавров, Додокан, отбор на Стари Загора на представя с Сънгледа. Победител Мавров, Додокан, категория 42 и двата отбора на представя с Сънгледа. Категория 46, Мариан Ветрински, Додокан, отбор на Стари Загора на представя. Победител Ветрински Кодоган. Категория 50. Георги Дарянов Кодоган. Радостин Кирилов Стара Загора. Отборите на Билком, Ветика София. Категория 38 с програмата отбора на Билком няма жен Крател. За отбора на Ветика София на Кристиан. Победителка няма в Кодоко. Категория 55, Силян Новачев Кодоко, Александър Бойчев Стангобора. Thank you.
Победител е Албан Димитров. Категория 55 кг. Забил само победен Иван Кашмиров за отборна техника София Александър Асенов. Thank you.
Светослав Димитров, ЦСКА София. Категория 73 за отбора на Биоком Янис Бонев. За отбора на ЦСКА София Божидар Белев.
категория 373 кг Никола Марков Бодика Добронарива Стара Загора. Категория 66-7, Виктор Деянов, Копало, Григор Иванов, Ракра Пенец. Доктор. Доктор.
победител Григор Иванов. Победител Иван Мастер от отбора. Категория 73 кг за отбора на Жопало Буен Стило, за отбора на Крахо Перник, Борислав Богданов. Победи три победител Васил Василев Хасково. Категория 53 кг, двата отбора не представят състезател. Категория 53 кг на Хасково не представят състезател. Жени в София и Лавело. Полното е отбора на Кодък на Стадин Вик и Седен Победи с Пърнесидател. Моля за съдия на Татани Трип, победител на Татани 1, Буен Стило, Топало. Категория плюс 73 кг, за отбора на Топало Козиевен, Зоявен Никола. Татани Трип, категория за 55 кг, отбора на Хасково не представя състезател, Мате. За отбора на Трахратер, категория плюс 73, за Рен Антонио Владимир. Категория до 55, отбора на Хасково не представят състезател. Георги Владимир Филинга и Софа, победител Георги Владимир. Петалитин, категория до 60 кг. Мартин Василев Хасково, Камен Петров и Любен Сопли. Победител Антонио Антонов, Прекратени. Отборите са си отбегали на победител. Тетани три, победител Мартин Василев Хасково. Тетани три да излизат, категория до 66 кг. Джанов, Тай, Самоя, Галаса. Победител е отбора на Топало, по 6 кг, спира за допълнителни точки. Thank you.
Иван Летов, съдийска маса, Сатамитри, Иван Летов. Сатамитри, повелика, Дината Молча. Категория плюс 73 кг. Бължи за Джилудар Мараше, Братко Стара. Сатанитри, отборни листи на отборите на ЦСК и Хасково. Отборни листи са диска маса, Сатанитри, ЦСК и Хасково. Thank you.
който не разминам. Дия на бързо туалет. Като на 3 победител отборът на Баскова са 6 победи и 60 допълнителни точки. Моля треньорите на Топалов и Линден София да представят отборен лист на Татамидве. Топалов и Линден София и Татамидве. Моля за който политико предаване на отборния лист на ЦСКА. Татамидве ни да заглядат отборите на ЦСКА и Хаскова за започване на схватката.
победител Василе Хасково, категория 50. Двата отбора не представят състезател. Категория 55 Стилян Георгиев, отбора на Хасково не представя състезател. Победител. Отбора на Ковока Пазарджик да заповяда на стълбичката за награждаване на отбора на девойки младша възраст и техния тренер. Категория 38 отбора на Топава не представя състезател. Победител. Стилян Георгиев, ЦСКА. Категория 60 Филип Ангелов, Мартин Василев. Победител Петро Филипко. Категория 42 Захарев. Второ също Павлов, отбора на Топава не представя. Победител Павел Шестопалов. Категория 46, отборната Павел не представя, че се остана с отборната. Победител Павел Шеринга. Категория 50, Симеон Иванов Топалов и Георги Павел Шеринга. Слав Манчев,
Първото, Стефан Автопал. Категория 60 кг. Владимир Карпозов Стопалов. Фанат Петров и Ринген. Победител Фанат Петров и Ринген. Категория 66 от Виктор Янов Стопалов за новото възстановление. Thank you.
Моля треньорите на Кодокан, Пазарджик и ЦСКА да представят отборен лист на Катаните. Татами едно, срещаме с другото.
Срещата е за трети мач. Еми, кантарен на ЦСКА няма. Едвой? На ЦСКА не мога да ги пусна. Три категория до 38 килограма. Кристиан Петков е виден из София. Отбора на Белградчев Стара Загора на представящи заток. Победител Кристиан Петров. Категория 38 килограма за отбора на ЦСКА София. Няма заявен участник за отбора на Хасково Сервет Кафет. Победител Сервет Кафет Хасково. Категория 42 кг няма заявен състезател за отбора на ЦСКА София, за отбора на Хасково също няма заявен състезател. Категория 46 за ЦСКА София няма заявен състезател. За отбора на Хасково заявен Васил Василев. Не мога да проверя отбора! Победител Васил Василев. Категория 50 за ЦСКА София заявен Алберто Димитров. Отбора на Хасково няма заявен състезател, победител Алберто Димитров. Категория 55 за отбора на ЦСКА София заявен Александър Асенев. За отбора на Хасково няма заявен състезател, победител Александър Асенев. Категория 3, категория до 42 кг и двата отбора не представят състезател. Категория 46 Цветан Станев, Симеон Симеонов. Категория 60 няма заявен състезател за отбора на ЦСКА София, за отбора на Хасково Мартин Василев. Победител Мартин Василев. Категория 66 Светослав Димитров за отбора на ЦСКА София, Жан Тай Хасково. Категория 38 килограма Мирослав Марков, Стодикан, отбора на ЦСКА не представя състезател. Пътани 3, категория до 46 килограма, Цветан Станев, отбора на Леграджев, Стара Загора не представя състезател. Победител Светан Санер. Категория на 50 Радостин Кирилов. Категория 42 килограма Корма Кобаков не представя състезател от Светан Санер. Победител Мартинов. Категория 46 Мария Матрински Кобаков и Елена Танаси Сетика. Питаме 3, категория до 50 кг отбора на Елиния София не представя състезател, Радостин Кирилов не гранчев Стара Загора. Победител Радостин Кирилов. Категория до 55 Георги Младенов, Александър Бойчев. Thank you.
Победител Светослав Димитров, ЦСКА София. Категория 73 кг за ЦСКА София е заявен Божидар Белев, отбора на Хасково Димитър Мънчев. Thank you.
Владимир Малчев, Хасково. Категория 73 килограма за сборна Федерка София, за Елен Борис Иванов, сборна на Хасково и Живеба Марашев. Категория 66, сега мъжко спорта, Мирослав Волков, ЦСКА.
Победител Димитров Кодика, категория 373, Станимир Томов Кодика, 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 Thank you.
Той е всичко в ЦСКА. Моля двата отбора да се стрият в обявяваната велика. Шампион държавното отборно първенство, отборно първенство, отборът на Водокан Пазарджик, ще се студеви и ще се догоди на тези. Да, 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 да